Аз ще снимам клип, когато се обърне. Ще приближа към нея. Мети. Аз си снимам дупето. Кой? Аз. Виждай се само дупето и лицето. Аз се снимам, защото може да ни хареса тата. Как ти, че съм я снимал? Една котка вчера гледам на цирка, кача 1 метър разстояние. Добре. Виж, Ники гледай как се я кланя главата. А тук гледай, направо заспива. А тук да не говорим. Тя се чуди, кое е? Какво става, се чуди? Абе, тя направихме филмова звезда. Трябва да й направим снимки и някой готино видео. Айде, масло. Беше. Чакай, никой не е там. Да видим кой сега ще се... Да я направим царица направо. Ама гледай колко готино изглежда при главата. Някакси гледай колко готино. Да, много лъскава изглежда. Като тигърче. Да, ама и лъскава е доста. Защо? Аз мисля да иска нещо. Абе, верно и аз мисля да